Weg. Du kusch das Gott weg. Da sie. Manja, kujato, beshi, planowana za supička, no, понеже прекалих с фидето, стана с такава консистенция, като манджа, т.е. стана гъста. А бях ви казала, че мисля, че в петък беше, започнах да правя салата винегрет. Варих червеното цвекло, доста варене трябваше, то колкото да е малко, трябва да се покрие с водата и да ври докато омекне. Естествено, получих забележка от бившия, понеже той плаща тока и казва нещо ври. Да си спомням, баща му беше така. Понеже и той много обичаше да пести парите, и то се случва по неволя, защото малки заплатите. И той вика, има там нещо на котлона. Скоро пак нахлуха спомени при забележка от страна на свекървата, че нали, намирам кусури. Той казва, аз съм цвете в сравнение с другите мъже. Тя каза, да, ти си цвете, ти си Еделвайс. Та му казвахме Еделвайса, естествено, зад гърба. И вчера питам, нали, като правя асоциация с баща му, че той питаше, казваше да е, че там нещо е включено, нещо ври. Викам ти, кой номер е да увайси? Той вика трети. Как трети? Баща ти е първи, ти си втори. Просто скоро то прякор не сме го използвали. Тама, че синове би трябвало да са Едилвайси номер 3, а внуците Едилвайси номер 4. Пак се отплеснах. За салата винегрет още не съм правила видео, но понеже стана много количеството, сутринта или на обед по-точно, сипах на Венци на сина да яде и реших, че половината от останалата салата ще направя на супа. А салатата, освен червено цвекло, има и варени и картофи и моркови. А червеното цвекло, след като се свари, се обелва. То пуска боя, но аз го белих с ръце без ръкавици. Не остана боя по ръцете ми, въпреки че вчера с нощи по-точно бяхме на събиране по случай бракосъчетанието на сина ми. Бях си с бели ръце, а даже се бях и лакирала. Аз по принцип нито лакове използвам, нито червила, нито гримове. В живота ми, мисля, че бивше ми подари гримове за 15 лева, много добре си спомням. И не знам по какъв случай ходих да ме гримира Дима. Обаче тези
комплект гримове изчезнаха. Дали у нея останаха? Не знам. Така. Цвеклото по рецепта пише да му се добави мазнина олио. Аз му слагам шарлан, защото в момента такова имам, за да не си пусне боята на другите съставки. По-ново му им викат ингредиенти. Нали, се всичко ни е английско вече, преди беше руско. Русизми, турцизми, сега е пълно с англицизми и американизми. Та от салата винегрет стана на супа борщ. Ако ви е харесало моето предложение за супа борщ, сложете един палец нагоре, коментирайте, споделяйте в социалните мрежи и се абонирайте за YouTube канала ми. Абонирането е безплатно. До нови срещи!